На морето с мечка като дете имам такава снимка, качва се отгоре и си снимаш и ти оставя спомен за цял живот. Non vede, è cieca, sì, non vede bene ma poi come sei riuscito dopo alla fine a risolvere? Срещал съм и италианци на морето. Направо голяма история. Да видиш италианец, жив италианец. Такъв говори, ти плямпа, ти непрекъсно спира манджи, не знам какво. Манджи, да, манджи. Не, говори, че нещата са хубави в живота в Италия. И тогава нямаше Google, за да разбереш истината. Aber nach dem anderen Restaurant, wo sind die noch dazugekommen, dann sind plötzlich 7 Leute gesehen. È destinato, è proprio una destinazione. Andare al ristorante è il destino, cioè tu non è che... Genau, wenn man nach Destination wechseln, dann hat man können... Ma destino, destinazione. Нямахме едно време интернет, за да разбираме за дестинации. Трябваше да отиваш, купуваш си билет. Даваш сума ти пари, след това се качваш на влага, спиш в спален вагон, след това слизаш с целия си, с чадъри, с две дисаги. Ok, c'era una lucertola con i bagagli in un vagone di un treno, una lucertola enorme, non so, magari era tipo una cosa così come... Com'era la lucertola? Акула, знаеш акула като те удари? È una cova di lucertola, più di una. Акула е, да. 3, 4, 5 lucertole. 5! Una marea, dicevo, una botto. Ама толкова много. Sì, no, cadevano dal vagone, proprio così, tu stavi lì con lucertola ovunque. Плуват около тебе и ти си се свил като такова в един пояс да се спаси и чакаш делфин да дойде, евентуално да те спаси. И викат ти там някой ти свири със свирка. E si è chiuso nel bagno perché non aveva il Да, идва спасител да те спаси. Assolutamente, è giusto comunque, fai il biglietto da lucertola. А билет, ако нямаш билет, как да влезеш на кино без билет? Не, няма автомат. Билетите са на хартийки и се късат. Карта няма такива карти. Карта за градски транспорт. Обаче карта... Не, карта за кино. Жан-Пол Белмондо. Do you have any opinion about communism? Maybe ask Josefina. Josefina? Not today. Аз имам, често казано, мнение за комунизма, защото съм живял и съм отрасъл в комунизъм. Не се чувствах се добре горе-долу, имах свободно щастливо действие, но чак сега разбирам какви проблеми, какво нещо са правили тия хора с нас. Те са ни програмирали още от малки деца. Как да седим така като статуи, застава и... А свободно движение, няма свободно движение в комунизма. Virginia.